Числото 8 означава най-големите страдания, допустими за човека. Лошият човек може да се изправи пред числото 8. То е число на безконечността, на вечността. Днес е неделя, седмия ден от един цикъл. Обаче цикъла продължава в 8, което е най-големите страдания, допустими за човека, и лошият човек може да се изправи пред числото 8. Сега да си спомним думите му на това, че Земята е изправителницата във Вселената и че всички тук духове, души ги пращат да се изправят. Да се изправим в изправителницата, в която има числа, едно от които е числото 8. Числото на най-големите страдания, които може да понесе човека. А пък за лошия човек може да се изправи пред числото 8. Как ще се изправим пред числото 8? Ако аз бях добрия човек, дали щях да бъда тук? Разбира се, аз съм добрия човек. Ма не знам какво правя тук. У затвор. У панделата, у изправителницата. Това означава, че аз не съм точно добрия човек и съм тук, за да мога да се изправя. Как може да изправиш осмицата? Друг път ще ви обясня, защото аз съм много велико същество, пратено за изправене тук и в света на страданията, в света на илюзиите, защото напомните, че не ме закачи, помните, че седмицата беше илюзии плюс послушание. Да се усмихнем. Да си изправим тази сутрин пред слънцето. Да вдишиме правилно няколко глътки въздух. И да се гурнем в разсъжденията върху тази храна, с която ние се храним. Така. То е число на безконечността. На безкрайността. Както е и нулата. Разликата е, че тук има две нули, което показва много неща показва. Числото 8 може да го видите в нашите очи. То е една безкрайност, която се изразява в нашите две очи, които винаги ни водят към някакво прецакване, към някакво страдание, към нещо, което пожелаваме и което после ни прави нещастни и страдащи. Дойдете ли до числото 8 в живота, ще знаете, че външните условия са по-силни от вас. И за да се справите с тези условия, трябва очите ви да бъдат отворени на 4, а съзнанието будно. Очите на 4, в 4-те посоки. А съзнанието будно.
безконечността и да се върнем в един друг цитат. Всяко нещо, което е сътворено, след като се движи, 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 най-после ще спре до истината. То може да се движи милиони, милиарди години, но като дойде до истината, ще спре. И има вечности, които са пределни, има вечности, които са безпределни. Вечности, които са пределни, вечности, които са безпределни. Осмици, които са пределни. Осмици, които са безпределни. Нули, които са пределни. Пиле, какво правиш там? Слушаш, какво ти приказвам, така ли? Да, хубаво, пиле си ти. Слушай. И нули, които са безпределни. И тук става въпрос за множествено число. За множествено число става въпрос. Значи, ако ние влезем в света на страданието и с осмицата, добре, че осмицата като цяло е едно число, което само по себе си е ограничено. 8. Пилето стои там и слуша. И какво ще прави? Слуша, разбира се. И аз стоя и слушам. Слушам и чета. Чета и си мисля, как от 7 преминахме в 8. Дойде още едно. Още една единица към седмицата и та на 8. И стана събиране. Но за това днеска няма да приказваме. Това са прости аритметични действия, които ние още не владеем както трябва. Или владеем прекрасно. Днешният ден е ден на страдания. Вижте, кучето ме забеляза. Не, много съм забележителен. Значи, що ме забелязва кучето, значи ме забелязват и оне от татъка. От онзи свят. Нашите приятели. Що ме забеляза кучето, ме забелязва и слънцето. И аз го забелязвам. Ето го. Един шумшал разхождащ трупа си. 8-я ден. На годината. Разхождаш книгите си. Ами, какво да разхождам? Да вдишаме и да издишаме. Да се израдваме на слънцето, което изгряло тази сутрин само заради мен. Но моля ти се! Велики същества. Чувате? Говорят си кучетата на висок глас. Кучешки рай. Числото 8. Число на страдания и то безконечни. Оставам ви да мислите върху тези слова, които той е казал, колко от тях се отнасят за мен, колко отнасят за теб,
И да разберем, че числото 8 е числото на смирението. И то е трудно число, но може по някой път да си свършите работа. 8 е числото на затвор, на ограничения. И от затвора, ограничен, викам: учителю, учителю, къде си ти, къде съм аз, защо съм тук, панделата, защо, защо, така, така, ми казва той. Ще стоиш там, докато се изправиш и докато разбереш, че не страдаш и така, случайно, а че всичко това, което в момента го страдаш, си го заслужил в предишния живот, в предишния ден, в предишния месец, предишната година. А така. Добре. Чао, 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 до следващия клип. Благодаря ви, че слушате, благодаря ви, че четете книгите, благодаря ви за това, че леко по леко се променяте. Ще ви благодаря, ако ми помогнете да с част от тези пари, които трябва да плата, 5000 лева в за разпространението на книгите на преподобна Стойна. Но дори да не го направите, живи здрави, ще се оправиме. Благодаря на него, благодаря учителю. Той вика: не ги молите, аз ще оправя до сега. Винаги сам те оправя, аз не са те оправили те. Но все пак, опитай. Чао!